В поредицата 10 000 крачки този път ще ви представим една от забележителностите на Разлог – възстановен древен слънчев календар, който е разположен в Централният градски парк. Календарът е съставен от 12 мраморни камъка, върху които са изваяни образи на животни. Изработен е от скулптурата Сен Ботев и е точно копие на древен календар, който е намерен в землището на Разлог и се датира към 8 век след Христа. Оригиналът е открит от иманяри през 70-те години на миналия век. Представлява каменен диск с кръгла форма с диаметър 10 см и е символ на българското летоброене. Когато вижда неговото изображение, Асен Ботев е преподавател в Англия. Един мой приятел в Лондон, който се занимаваше и все още се занимава с история, ми показа графичен образ на оригинала и казва: вижте какво имате в Разлог, ти не знаеш и за това ми викам, ми не знам. И това беше първия път, в който видях образа на древното българско летоброене, намерен в Разлог и датиран около 8 век. Първоначално скулпторът изработил копия на календара от дърво. Съгражданите му в Разлог харесали идеята, а общината помогнала финансово за реализацията й. Асен работил няколко години, докато направи фигурите. Мраморните морени избирал в Пирин, като гледал релефите на камъните да подхождат на образите на животни, които трябвало да извае върху тях. Това са 12 бели камъка с изображения на животни, но тези животни са само асоциация за съзвездията на небосвода. С огромно удоволствие направих кучето последно, понеже то е символ на доверието, на приятелството, на верността. И ако забележите, камъка на кучето е като масичка отгоре, за да може върху символа на приятелството децата да стоят, да си играят. Змия, кон, коч, маймуна, петел. Мраморните късове с техни изображения и с образите на другите свещени за прабългарите животни са разположени в един своеобразен кръг край езерото в парка, привличайки отдалеч вниманието на посетителите. Едно нещо, което искам да го акцентирам, и то е различно от другите варианти на календара, които съществуват в Китай, Индия, Тибет, и да не продължавам. Това е барса, което е всъщност снежен леопард. Т.е. българите като народ, който е преживял всякакви катаклизми и гърчове на планетата, са живеели предимно по високите места, където е имало снежни леопарди. Според този календар, настоящата 2019 година е под знака на свинята. Следващата ще бъде под знака на мишката, а 2021 под знака на вола. Тази година е 5524-та свиня по древното българско летоброене. А следващата мишка е 5525-та година по този календар. И това е изчислено по положението на съзвездията и на звездите. Началото му е 5525 години от сега. Дванадесетте образи на животни в кръга символизират годините в 12-годишния цикъл на Юпитеровата година за времето с 5 времеви завъртания. Календарът е 60-годишен, т.е. 5 завъртания на Юпитер и Янкул в народното мислене около Слънце. 60 години е един звезден ден, едно завъртане на този календар. Значи мисленето, на което се основава старата българска изконна философия на този народ, хилядолетен, много хилядолетен, мисленето за времето е в 60-годишни периоди.
Календарът по точност може да се сравни с този на майите и е своеобразен принос на българите в световната култура. Той е резултат от наблюденията на нашите предци от дълбока древност и на стремежа им да се ориентират във времето. Това е единственото летоброене, създадено от човечеството, в което датата и денът от седмицата винаги съвпадат. Тоест, 29 октомври е винаги вторник. Няма нужда всяка година да се сменя. По българското летоброене нищо не се променя никога. И всичко е това, което е. Това е огромното и най-важното значение и затова той се е запазил в народната памет и е употребяван до края на 19 век. Защото с приемането на християнския календар по григориански, по юлиански, с падането на България по турско робство, което вменява още един вид летоброене, народът продължава да употребява това като времеизмерване, не за друго, защото е най-съвършения и най-постоянния, най-стабилния. Асен Ботев е направил копие и на каменния диск с календара, което се съхранява в историческия музей в града. Не крие радостта си, че оригиналът е намерен в този край, защото по думите му Разлог отдавна се е утвърдил като пазител на българските традиции.